Смяна на масло на кутията на Peugeot Boxer. По принцип източва се стандартно отдолу. Сега да видим дали ще се види. Така, ето е кутията. Източва се ето тази пробка там. Да, ето тук. Тук се източва. Стандартно има отстрани пробка, където се налива. Нали, и пълним докато прилее. Това му е мярката, но в случая това Peugeot 2.2 мотор се пълни от горе. Така, ето как сме започнали с една фания, един маркуч. Има отгоре един отдушник, който сега ще видим дали ще се види добре. Махаме отгоре капака на филтъра, на въздушен филтър, за да може да има достъп. Така, ето го тази жълтеникава пластмаска. Да сме пъхнали маркуча, който ще го извадим, защото наляхме маслото. Събира, дават по каталог от 2,8 литра, ако не е, ако е имал някакво масло, в смисъл да е източено само. Ако е съвсем суха, дават 3,2 литра, обикновено наливаме към 3 литра. Така, тази част долу, така, това нещо обикновено е под филтъра, под тръбата за въздуха, която идва от филтъра, има ето такава капачка. Черна капачка. Тя се маха и оттам се налива. Виждате къде е. Ето, отново да проследим. Така, наливате 3 литра и това ви е мярката. Лошото е, че ако имате от някъде теч през симерини на полоски на каретата, няма как да разберете какво е нивото, освен да го източите и да го налиете много. Разбирате какво е количество, което има, когато чак го източите.